Здравейте на всички този чудесен 25 септември. Самолет по небето. Вярвам, че сте в добро здраве и настроение. Благодарихте ли на Бог за новия ден, за новите възможности, за новите хора, които ще срещнем. Сигурна съм, че повечето хора вече се научиха да медитират, да отцветяват аурите си, защото това е начина, по който ние лесно ще се свързваме с висшия свят. Херовини, серафими, ангели, архангели, самите богове, Дева Мария. Всичко става с определена техника и определени условия. Предполагам, че вече 80% от населението не казва това са глупости, защото това е пътя човек да се усъвършенства и да може лесно да мине от 3D в 5D пространството, да се нагоди и да помогне на своите деца със своето поле, със своята навигация, да помогне на своята кръв да направи същото. Трябва да кажа, че най-полезните хора в това общество са възрастните хора и малките деца. Едните, защото са натрупали опит и Бога може да работи с тяхната информация. И не случайно наказва за възрастни хора много жестоко и бързо, а малките деца е неговата проява в новото време, бъдещето. А пък такива като нас, междинните, ние просто ще се учим да бъдем близко до него, за да бъдем полезни за цял един народ, за цяло едно време. И така, напред с Бога. Амин.